Съдиите на Световното първенство по футбол в Русия ще получават информация от системата за видеоповторение за нарушение на правилата, които са оставени незабелязани от реферите, обяви Международния борт на футболните асоциации. Технологията обаче ще сигнализира на реферите само при наличието на груби действия, които заслужават червен картон. Ако нещо извън центъра на събитията обегне от погледа на съдията, но по-късно то попадне в полезрението на системата, ще бъде съобщено на рефера и той ще може да изгони даден играч. Не очакваме това да се случва много често, а само при инциденти за червен картон. Заяви директорът на Международния борт на футболните асоциации и бивш съдява във лига Дейвид Елерей. През март FIFA одобри използването на системата за световното, въпреки че след въвеждането си видеоповторенето с обект на раздопосочни коментари. Шампионатът на планета в Русия ще е първият в историята, на който ще се използва технологията. Зрителите на световното ще имат възможност да гледат видеоповторенията на големи екрани на стадионите. По този начин FIFA цели да намали объркването сред феновете, които ще разбират в реално време доводите на съдята при решенията му в спорните ситуации.